Викинга излиза много интересен лов. Най-вероятно и тя ще е някакъв буклук като първата. Но риба. Някаква риба на 88 метра. Надявам се да е фагри. Ама може и да е балон. Сабя. Риба сабя. Ето. Прекрасна сабя. Аз ги набарах пак уния мечове. Какво не те чух? Набарах пак големите мечове. Сабите. Чести ли си? Еми току-що пуснах и фанах една сега. И е големичка. Добре, сега тък му пускам втори път.
Ето втората сега. Второ пускане, веднага втора риба. С лайт джига. Явно им е къщата, защото миналата година бях само че септември месец на същото място и така над вечер по същия начин почнахме да фащаме гол за гол всяко пускане, само че тогава бяха на по-плитко, а сега са на... Сега втората я фанахме на 89-90 метра. А миналата година мисля, че ги фащахме към 60 метър, 60-70 метра, не спомням. Взимат малко над дъното, може би 15 на метра. Явно са пасажни, защото всяко пускане и тогава беше риба, или не всяко пускане, ама почти всяко пускане. Сега два пъти пуснах и два пъти даже на пропадане мазе, ето я. Трето пускане, трети номер. Какво не те разбрах пак? Трето пускане, трети номер. Се извиках Ивелин да дойде и той да си направи кефа. На тази схема с джига и с задържането? Ами, първите две мазеха на около 15 на метра над дъното, третата на пропадане още мазе. С джиг, да. Е по-хубава, като гледам как се бори. Предната беше малка, първата не беше лоша, тя беше голяма. Днеска Велин ми направи страшно сашими. Сега ще го накарам от тия саби, ако става да направи също. Ето почти е горе. О, тази е. Тази е добра. Хубава саби. Ето. Добра рибка.
знам дали е вкусна, но много красива рибка. Ето. Ага, 3 педи и половина долу горе. Страхотно. Да ми смущава сонара. Малко изтеках от място, където ги фащам. Сега не виждам долу риби. Но пък може да са там. Педан. Малко различно от нас, карат много бързо. Затова са педали. Малко по-нататък ги фащах. Сега ги няма тук, не ги виждам долу. Викам, малко по-нататък ги фащах. Сега ги няма тук долу, не ги виждам. Бяха... Те пак, кой знае колко не се виждат, дъното има такова като байтфиш и има червени чертички вътре. Така ги намирах. На около 87-8 метра бяха. До към 90 и нещо. Е, тук някъде бяха. Аз до 90 метра не съм отидал От миналата година, кога бяхме тук последно. Но те бяха на по-плитки. Ами има някакви смущения, да. Те чертите нагоре, ти виждаш ли? Да. Сега намалиха ли са? Сега намалиха ли са? Защото аз минах на ръчен режим, минах на 95 Hz и почти нямам. Не, клати се нормално нагоре, бавно. Да, и аз съм с 80 волфрам.
Удар? Удари. Олеква. Да, тя. Отскита. Аз съм с 4 куки, 2 отгоре и 2 отдолу. Няма тук. И просто... Само съм си помислил, че се отскочила. Тя, защото като тръгне нагоре няма съпротивление и... Съпротивление. Да. Ай, сега дай да се... О, как ме взе на бърз джиг, гледай. Вай, не мога да спа. Клачих, викам, чай да почна малко на по-бързо и направо ме спря. Ме спря, защото съм слайта, затова. И тая нещо се ядосва. Изнерви ми се тая моята. Нещо ми се разсърди, взе бая да ме напъва. Ще я пускам тая много дребна. Малка е, да. Става ли са шими от тях? Много е тънко. Как ми се откачи тая? Ай, стига. А па беше хубава. Как опъваше хубаво? Сигурен ли си? Да. Не, тя да опъваше много, даже аванс ми взимаше. До сега не ми е взимала никой аванс. Аз миналия път, кога ги фащахме, разбрах, че става много хубаво суши или какво правят много от тях. Японците знам, че много я уважават. Идва да те изяде. Да. Сега я ще я фана. Гледай. Опа! Не можах. Не можах, защото малко ме достраша, да бъда честен. Много гадни зъби. Да. Те нищо не могат да направят, ама знам ли нещо. Перките отгоре не знам нещо. Мина преди колко беше? Преди месец един попадал много лошо ме накапа. Точно като този зеления ти където беше. Колко над дъното? Не знам. Може би, аз не си виждам джига. Защото има някакво гадно течение. Тая е малка обаче. Но се изчисти това. Смущението се изчисти. На 60 метра има някакво. Това сигурно съм аз. Но основното е долу на дъното. Да. Ето, аз съм почти горе. Дърпа се копа. О, добре. Леле. Тая е сърдита. Тая не ми взе аванс, а она колко аванс ми взе. Явно е била. 60 метър си седи тази черта. Да не е някоя тунка да се храни с тях. Няма сега вдигаме отива на там. Ще разберем. Хващаме се на бакче и... Да. Иначе пък красива риба да е. Много. Ама слайчето е голяма забава. Панкера? Не, сега. Аз съм с слайд джигинга пак. Аз съм си Биг Монстър. Да. Аз съм с слайд джига и тя затова така ми се сгъва моята. И с единичка влакънце и направо е приказка. Ти на единичка потъваш като... Да. Аз не съм сигурен, но тук мисля, че съм с едно и пак. Ако наистина потъна толкова бързо, най-вероятно трябва да се 1,5, защото... А миналия път някакси...
Задържахме джига и тя сама идваше и го. Да, да. Сега ще пробвам като удара дъното. Останато сега в момента ми вече не се удари. Сега държа. И голям прасък. Сега държа, вика, и още държа. И попадах за кура. Да. Спирам да държа. На бавна проводка пробвам, обаче нещо... Макар че първата така ударих. А то виж, Значи като няма и набързани става. помня се малко. Да. О, Много ли те удари? да, набавно. Тая даже е много хубава. Или се откачи, или тръгна нагоре. Там сега ще се почне горе, докато качиш да се... Не, май се откачи моето. Колко бавно? На слоуджик такова, все едно за фагрита с половинки. Не, откачи се. Откачи се. Щом ни пропада джига, значи е там. Тук е. Опа! Как взимат от начало? Човек! А сега едно стирата вари. Да. Какво? Сега... Сякаш отпуска се да я дърпаш нагоре, да събере сила и после телепа. Няма да проверявам дали е тук. То много лесно се проверява, като спреш, като ни пропада джига. Тук като стигне до повърхността и почва много се опа. Ела, мамина. Там. Хубавичка е. Чакай, човек, между 30 и 40 нещо. Сега представяш ли да ми отхвата някой? Това е всъщност и видно, може да. Да. Много хубаво е. Да. Иначе как уставно кълват, направо с голям кеф. Ще ми отцапиш камерата и ще ти дам да бараш ти меч. Долу има баяри, да ти кажеш. Надолу. И на тая половинка, да ти казва нещо. Сега това е човек. Да. Добре. Да ходим на кръчма, нали? Да ни фащам да ходя пак на кръчма. Като взема да фащам, да тръгвам. Трябва да види, 2 лампи имаме. Ако не, ще трябва да скачаме. Да ги угаси отправо. Да ги угаси 2 часа за удар. Ще кажа, това са светулките.